макар че има и такъв вариант да се направи. Просто знаем, че тези прекрасни същества от светлина са с нас и ни помагат да поддържаме пространството чисто. Молим заедно всички на ум, който желае на глас може да го направи естествено. Молим енергиите, които се спускат през тази колона от светлина, да са шестизмерни или по-високи. Ако някой от нас не може да понесе толкова високи енергии, може и да са петизмерни или в най-лошия случай високите нива на четвърто измерение. Но нека да не падаме по-надолу. Моля архангелите така да съобразят ситуацията. Чудесно. Така. Призовавам сега всички възнесени учители от Шамбала, всички светлини същества, космически, вселенски, галактически и тригалактически, соларни и трасоларни, планетарни същества от светлина. Отново ще призова архангелите и ангелите да бъдат с нас. Призовавам моя екип 21, който също вие може да използвате във ваши медитации, ако желаете. Той е съставен вече. И корпуса за бързо реагиране, който също съм съставил вече готов. Може него да го използвате, ако желаете. Универсални са и двата тима, екипа от същества от светлина. Помагат и за лечение, и за пречистване, и за медитация, и интеграция на светлина. И нека те да ни закрилят и да ни изпълват по време на тази медитация със светлината, която ни е необходима. Не на последно място, едно от най-важните неща е призовавам вашите собствени аз съм присъствия, монади и нива на аза и нашите тук, които се намираме. Аз съм присъствие, монади и нива на аза всички. Майката, баща, Бог също. Даваме няколко секунди, за да почувстваме това стълкновение от светлина и любов. Опуснете се и почувствайте енергията около вас. Релаксирайте, дишайте свободно, спокойно, доколкото ви е приятно и удобно, дълбоко, без насилие. Просто естествено, релаксирано, дълбочинно. И нека сега нежно, плавно, спокойно да визуализираме, независимо как сте застанали, седнали, с изправен гръб или полегнали, някъде над главата, около половин метър над нея. Вижте златно-бяла сфера от светлина. Това е вашата звезда на източника или поне играе ролята на тази чакра. Вижте изкряща като малко слънчице. Изпуснете оттам един сноп енергиен от златно-бялата Махатма енергия, която е чиста и безусловна любов от източника, от вашия собствен източник. Спуснете я към върха на главата, коронната ви чакра, който е като хилядолистен лотос. Вижте как се изпълва със светлина, светлина, светлина. Се разлиства, разлиства, отваря се. Заискрява прекрасно, заблестява и той като слънце. И Махатма енергията продължава да се спуска надолу по цялото ви тяло. Лице, врат, рамене, ръце, разбира се, гръден кош.
Нека да бъде с ваш темп, не е нужно да следвате изцяло това, което казвам като инструкции. Може по-бързо да се напълните, може и по-бавно. За всеки темпото може да бъде различно. Като стигнете до стъпалата на краката, нека енергията да се спусне надолу на около 15 сантиметра под стъпалата, където има друга сфера. Напълнете и нея с златно-бялата енергия. Там може да има зеленикава енергия, може да има кафеникава, червено-кафява енергия, изобщо земли с цветове. Нормално е да има такова нещо там, но в случая нека да го осветлим, да засияе. Добре. Чудесно. По-смело налейте, наливайте. И нека да прелее енергията надолу, изцяло под тялото ви, към центъра на Земята. Може да издухате нежно и спокойно. Сякаш спускате вие самите с това издишане надолу енергията към ядрото на планетата Земя. Като стигне вашата енергия до центъра на Земята, до ядрото, почувствайте леко придърпване в стъпалата или в първа чакра, перинеума, което символизира вашето стабилно заземяване. Ако не го усещате естествено, може да си го въобразите, така да се каже, като усещане, или пък просто да знаете, че сте съвършено заземени. Едно и също е. Не е необходимо да е по-сложно от това. Когато свършите с това, нека да се фокусираме върху тимуса, който се намира на 4 пръста под ямката на гърлото и вътре в средата на гърдите, естествено. Тимуса е много специална жлеза, която създава хормона на младостта, на жизнеността, закърнява някъде около 20 или 25-та годишнина, обикновено някъде между тия две възрасти, и започва да се произвежда така наречения, разбира се, според мен това е само метафора, хормон на смъртта. Ние ще обърнем този процес, вие ще обърнете този процес за себе си, като изпълните тимуса с махатма, с златно-бялата енергия и го активирате. Почувствайте любовта, светлината на махатма вътре в този прекрасен орган, който е като шапчица над сърцето ви точно. Може да го визуализирате и като кристал, планински кристал, например, или розов кварц, както ви харесва, който се изпълва със светлина, напоява се. И сега разширяваме светлината на махатма, излъчваме я в цялото физическо тяло и в цялата аура в този момент сега. Вижте как засиявате целите. Най-малко 3,40 м в радиус. На мен това число ми е дадено 3,40 м, но разбира се може да е по-широко. Ако се чувствате по-удобно, може да е малко по-малко от 3,40 м около вас, както прецените. Въпросът е да ви е удобно и комфортно с тази визуализация, усещане, чувстване на махатма енергията във вашите тела.
Махатма се натрупва непрестанно във вашите тела, спуска се през цялото време, без да има временно спиране или забавяне на потока от вашата чакра, звезда източник, надолу към тялото ви, към тимуса ви. Голяма част от енергията тече към цялата ви аура. Известна част, която не можете в този момент да интегрирате напълно и изцяло в себе си, се спуска надолу към центъра на Земята и ви заземява. Това е динамиката на енергията във вашата аура, когато правите такава медитация. Значи, знайте, че процесът е непрестанен. Каквото и да правите, и да мислите, и да чувствате, докато Махатма тече през вас. Съвсем още малко ще се напоим с Махатма, преди да преминем нататък. Моля, утвърдете във вашето съзнание следните утвърждения, мантри, на ум и на глас, разбира се. Аз съм това, аз съм. Аз съм присъствието. Аз съм Махатма в любов. Аз съм едно с всичко, което е. Почувствайте тези утвърждения мантри в себе си, нека да оттекнат във вас като смисъл, като осъзнаване. Вие сте аз съм присъствието си вече. Аз съм присъствието. Вие сте Махатма. Аз съм Махатма в любов. И вие сте едно с всичко, което е. Вие сте това нещо. Независимо дали го осъзнавате в пълнотата му или не, вие сте единството. Утвърдете, аз съм едно с всичко, което е. От този момент Махатма, ако желаете това, е едно с вас, за всички, които тепърва чуват за нея и медитират с нея. Честито! И от тук продължаваме към момента на навлизане в нашето свещено сърце. Нашият храм свещен. Вижте себе си. На прекрасно място сред природата. Може да бъде в планината. Може да бъде на брега на морето. А може просто да видите себе си. В полет над майката земя. И имайки тази картина в съзнанието си,
Усетете мястото, на което се намирате. Вижте синевата, чистотата на небето. Усетете ласката на слънцето, полъха на вятъра. Чуйте шума на листата. Усетете аромата на тревата, на цветята. Вижте полета на пеперудите. Чуйте песента на птиците. Шума на вълните. Вижте танца на делфините. Песента на китовете, на щурците. Усетете майката земя. И изпълнете себе си. С любовта към нея. За майчината ласка и прегръдка. Изпълнете себе си с тази любов. Изпратете я до всяко живо същество на тази планета, до минералите, кристалите, до елфите и девите, до всяка частица на тази планета. И съхранете я в сърцето. Поставете я в прекрасна сфера от светлина и я изпратете надолу по колоната от светлина към самото сърце на майката земя. Вашата любов и благодарност към нея. И приемете. Приемете връщащата се към вас любов и благодарност на майката земя. Изпълнете себе си с тази любов. Станете едно с нея. Бъдете едно с нея. И съхранете я в сърцето. В едно с вашата любов към нея. И там, където сте, сред природата, на брега на океана, погледнете нощното небе. Вижте луната. Звездите, огряли на небосклона. Вижте Млечния път. Докоснете ги с ръка.
Усетете ги. Усетете космоса без края. Вижте себе си като цялото и частица от това цяло. Слейте се с безкрая и изпълнете себе си с любовта си към луната, звездите, планетите, космоса, безкрая, към всяка частица на творението, към Бог Отец, Създател и Творец на всичко, което е. Изпълнете себе си с тази любов и изпратете я до всяка частица на цялото творение, на всичко, което е. И съхранете я в сърцето. Поставете я в прекрасна сфера от светлина и я изпратете нагоре по колоната от светлина към звездата Източник. Връзката ви, свещена, изначална, ваше рожденно право с Бог Отец, Създател и Творец на всичко, което е. Изпратете своята любов до Него, до източникът на този космически ден. И приемете връщащата се към вас любов, божествена и безусловна, любовта на Бог Отец. Изпълнете себе си с тази любов. Станете едно с нея. Бъдете нея. Живейте себе си от това ниво на съзнание. От нивото на чистата, безусловна, божествена любов. И съхранете я в сърцето. В едно с любовта на майката Земя и ние, техните деца. Свещен съюз на триединство. Майката Земя, Бог Отец и ние, техните деца. И усетете. Усетете точката в центъра на вашите гърди, където най-силно усещате любовта. Вижте прекрасното цвете, разцъфнало там. Вашата сърдечна чакра. Вижте как се отваря, отваря. Обляна от лъчите на Махатма, излъчваща
лъчите на Махатма и изпълнена с любовта на Майката Земя, Бог Отец и вие, техните деца. Фокусирайте се в центъра на това прекрасно цвете. Вижте вортексът от любов и светлина. Потопете се, оставете се на този вортекс. Той ще ви отведе право във вашето сърце. Вашият храм свещен. Не търсете пътя с ума. Слушайте тишината на ума. Следвайте любовта, зова на своето сърце. Усетете покоя, уюта, любовта на дома. В този храм свещен създаваме себе си, животът си. Разгледайте това пространство. Ако е мрачно, утвърдете за себе си. И нека бъде светлина. И вижте как то се изпълва. Със златно-бялата светлина на източника Махатма. Разкривайки пред очите ви блясъка и разкоша. Вижте стените му, кристалите, с които са изградени, диаманти, рубини, цитрини, аметисти. Цялото богатство на царството на минералите и кристалите. И вижте себе си в центъра на това пространство и утвърдете за себе си. Аз съм това, аз съм. Аз съм Махатма в любов. Аз съм божествена светлина. Аз съм божествена любов. Аз съм божествена мъдрост. Аз съм божествена воля. Аз съм божествена хармония. Аз съм
божествен баланс. Аз съм божествен мир. Аз съм божествена перфектност. Аз съм това, аз съм. Аз съм Махатма в любов. Аз съм присъствието. Аз съм източникът, Творецът, Създателят на своята реалност и съсъздател в цялото. Аз съм това, аз съм. Аз съм Махатма в любов. И свързали се. Станали едно с енергиите на Христовото съзнание. Божествената любов. Слели се със своето аз съм. Сме готови да се срещнем със своята най-висша божествена същност, със своя Бог. Но преди да поканим своето аз съм присъствие, своят Бог, ще помолим от нивото на своето аз съм присъствие Архангел Михаел да влее своята колона от светлина в нашия храм свещен от нивото на звездата източник. Архангел Михаел. И вижте как към вас се спуска прекрасната синя електрическа светлина на Архангел Михаел. Изпълва цялата колона. Заземява през чакра звезда на Земята и към центъра на Гая. И заема единият от четирите ъгъла на свещеното сърце. И отново от нивото на своето аз съм присъствие молим, каним Архангел Габриел да спусне своята колона от светлина в нашето свещено сърце от нивото на звездата източник. Архангел Габриел, прекрасно теменужено виолетово. Вижте как изпълва свещеното сърце и заема вторият ъгъл в него. Молим, каним Архангел Ауриел и Рафаел да влеят своите колони от светлина
в свещеното сърце от нивото на звездата източник. Ауриел, златисто индигово. Рафаел, златисто зелено. И сега обърнете взора нагоре към звездата източник и поканете при себе си своето аз съм присъствие, своят Бог. И вижте как към вас от нивото на звездата източник се спуска най-прекрасното същество от светлина, което някога сте виждали. Думите човешки не достигат, за да се опише красотата. Изкрящо бяло диамантен, сияние от цветовете на дъгата. Приемете, посрещнете в своя храм свещен вашето аз съм. Аз съм присъствие. Погледнете го. Усетете го. Изпълнете себе си с тази прекрасна светлина. И се подгответе за разговор със своето аз съм, със своят Бог. Допуснете неговите енергии да полегнат дълбоко във вас. Златно-бели, дъгоцветни, изкрящи, каквито и да са. Може едновременно да го виждате пред себе си, както сте във вашето пространство в сърцето, едновременно да го чувствате в себе си, понеже то е и там. Така и така вие сте навсякъде и то е навсякъде във вас. То е Бог, както знаете. Бъдете отворени, релаксирани. Допуснете и позволете всичко помежду ви да се случва, да тече спокойно, без съпротиви, без препятствия.
Допуснете всякакви мисли да идват, като например малки клони паднали в ръката, допускайки по този начин потока на вашето съзнание. Вие ще доловите малките битове информация, които за вас ще бъдат, разбира се, огромни послания от собственото си аз съм. Позволете си да грешите, позволете си да мислите каквото ви дойде на ум. Разбира се, бъдете осъзнати, съзнателни във всеки един момент, че може да допускате и ваша собствена мисъл от подсъзнанието, а не само единствено от вашето аз съм присъствие. Но все пак позволявайте всичко да минава пред вашето съзнание. Сега, както стоите пред вашето аз съм и го усещате енергийно, задайте примерни въпроси. Например, един такъв е: каква е мисията ми в този живот на тази планета? И изчакайте отговор под формата на картина, на визия, на мисъл, на усещане, на чувство. Давам ви време. Ако по един канал не идва информация при вас, визуално или като мисли, отворете съзнанието си за друг канал. Чувства, аромати, осезания, докосвания, сърбежи. Може да не успявате веднага да разшифровате смисъл от вашето аз съм присъствие. Всяко нещо за времето си и нищо не е проблем пред вас. Някои от вас могат да имат и осъзнаване на пълен покой и релаксираност. Това също е отговор от вашето аз съм. Да приемем, че сте получили своя отговор или осъзнаване на вашето аз съм. Сега може да му зададете друг въпрос. Например, уместен въпрос би могъл да бъде за
неговите съвети на вашето аз съм присъствие към вас. Какво да правите, какво да вършите в ежедневието си, за да подобрите връзката си с него и да засилите интеграцията на този свой аспект. Отворете се и слушайте внимателно. Но отворено. Отново ви напомням, може да дойде като мисъл, като картина, като чувство, което трябва да изтълкувате в последствие, или моментално, като интуиция, като вътрешно знаене. Всичко може да ви се спуска от вашето аз съм присъствие. Вие просто бъдете отворени. Един друг примерен въпрос, ако желаете да зададете, може да е какво е необходимо да извърша, да променя в себе си на умствено, концептуално ниво или по някакъв друг по-физичен, триизмерен начин, за да отворя по-голям, по-силен, по-висш поток от любов и светлина към себе си в ежедневието, в отношенията с околните, в отношението с самия себе си. Разбира се, свободни си да го формулирате по свой начин, давам ви време, това е важен аспект на нашия живот. Слушайте, бъдете отворени, внимателно.
Имате още няколко секунди, за да почувствате, осъзнаете, чуете вашия отговор от вашето аз съм присъствие за вашия проблем, който ви тързае. Оставете се на вашата интуиция, на вашето тълкование за данните, които получавате от вашето аз съм присъствие. Всичко е наред. Позволете си да бъдете. Добре. Предполагам, че много от вас имат огромен поток от информация, който тече от тяхното аз съм присъствие към вечността и получават фермани, книги и научни трактати с информация. Ало е време ние да спираме нашата медитация постепенно. Затова моля вашите аз съм присъствие да продължават предаването на информацията, която е за вас, във вашите сънища, в специални ситуации, в които ще чувате, виждате, осъзнавате разни информации, които са за вас и ще знаете, че те са за вас. Да, разбира се. Отвърте сетивата си за цялата тази информация. Подсеща кари. Посланията идват през всички видове канали. Благодарете на вашето аз съм присъствие. Интегрирайте го изцяло във вашето сърце сега. Тоест, вече не го виждате пред себе си, ако сте го визуализирали по този начин, а изцяло се сливате с него, с светлината му. Сега. И цялото ви сърце се озарява с тази енергия. Оттам цялото ви физическо тяло, цялата ви аура около него. Заземете това количество, което ви идва в повече от светлината, от енергията. Нека благодарим на учителите, на архангелите, ангелите и светлините същества, които бяха с нас. Ние благодарим на вас, съответно. И когато прецените, когато сте готови, може да отворите спокойно, релаксирано очи.